Здравейте, вие сте с играта "Познай коя е тази дума". Днес трябва да познаете имената на голям български актьор. Първото му име е с 4 букви, а фамилията му с 6 букви. Ето, погледнете внимателно. Обръщам и хоп, това е думата. Започва с Л и завършва на В. Л, ланга, лунга, ланга, лунга, лунга, В. Звънете! Ало? Ало? Ало, да? Думата е щуротресина. Честно казано, не е. Тогава мъждрамуняк. Извинете, защо се обаждате? Скучно ми е, няма нищо интересно по телевизията. Ако спрете да тичате лепило, няма да ви е толкова скучно. Следващия! Л, В. Ало? Да. Думата е лъв. Да, играе като лъв, понякога като магаре, но търсим име. И то по-дълго от лъв. Лъв е само с 3 букви, нали? Е, ти като видиш лъв, лъв ли викаш? Викаш лъв! Колеги, абе не ги пускайте тия да се обаждат. Лъвове, маймуни, бухали, кози и тапири. Ало, ало. Да, да? Името е Ломоносов. Не е Ломоносов, не. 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 Тогава Любо Ганев. Говорим за актьор, не. Да, в такъв случай Любомир Пипков. Не е Любомир Пипков. Добре да е последно. Луйдьо Финесов. Да, леко е плешивичък, но е много по-дебел. Следващия. Ало? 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 Познах името. Името е Лили Иванов. Така ли? Не е ли Асена Гаргова? Казах, търсим актьор. Ланга, лунга, ланга, лунга, о. Ало, Да. думата салам. Моля? Какъв салам? Таков, Луканков. Значи думата Луканков. Няма да ви казвам какво да направите с този салам. Да се го... Седете се сам. Следващия. Ало? Да. Лимон тузо. Лимон тузо. Трябва така 2 щипки пак пулва, разбъркваш, печеш и ядеш. После иди се хръмни. Овца тъпа. Фанари. Следващия. Ало. Да. Пенке, гледам го този твой мъж младен по телевизията, пак води тази тъпа игра. А пък аз съм купил бутилка вино и ново масажно олио. Дидвам, нали? Тошко, ти ли си? Ти с жена ми не спиш? Не съм аз. Младеня, никога не съм спал с жената. Ще ви убия! Само да свърши играта, ще дойде, ще ви избие и двамата ще ви убия! Ало, Тошко, на младен жена му съм. Изключен ти е GSM-а и затова звъня тук да ти кажа да идваш. Идвай бързо, защото този младен така и така ще ни убива, поне да има за какво. Изроди! Не само ще ви убия! Ще ви измъчвам! Вие сте неморални след 20 години брак! Как може да ме изневеряваш? Безсрамница! Престъпница! Ало? Да. Ало? Младене, нека говорим за теб. Стига с този Любонейков. Честито, вие познахте! Думата е Любонейков, точно така! Честито! Вие печелите голямата награда! Миличко, аз съм бе, Вили. Разбрах, че жената и така или иначе ще е заета и си викам, що не дойдеш да се гушкаме като вчера? И така играта свърши, уважаеми зрители. Тръгвам, че ме чака една друга по-приятна игра. Зрители, до срещи! Аз съм водещия Спас, вие сте си у вас, а това е играта "Познай коя е тази дума". Сега не я виждате, аз ще ви покажа след малко. Днес играете за фантастичната награда "Преса за коса". Любезно, благодаря ви. Тази преса е любезно предоставена от... Не са посочени име и адрес. Веднага бързам да кажа на тези, които ще ни обвинят в скрита реклама, че не е реклама, защото Чичо Пенчо не ми е давал никакви 250 лева, за да казвам в ефир ясно и очевидно. Не са посочени име и адрес. Трябва да познаете ето тази дума. Това е дума, която започва с Т като Тихомир и завършва на Ци като Ци.
Ало! Виждате ли всички добре? Виждате ли добре думата? Ало! Ало, да? Ало, думата е тръцки. Тръцки! Ама тръцки! Не познахте, уважаема стара женице. Пагаботим, ще те осъдя. Вие ме осъдете, но преса за коса няма да ви дам. Следващия. Ало? Имаме ли зрител? Ало? Думата е танци-манци. Танци или манци? Танци. Не е танци, опитайте с манци. Ами тогава манци. Не е манци. Значи е танци-манци. Колеги, пуснете следващия донор на интелект, моля ви се. Трудоваци! Думата е трудоваци! Аз съм бил 25 години трудовак в Георга Димитров в чугуларния комбинат. Еме си, приятел, там висеме 25 години се изпотяваме като... В чугуларната доле! Господине, не е трудоваци, но все пак висят. Разбира се, става дума за дума, която се среща навсякъде. Ходят, клатят се, висят по пейките. Ето, думата започва на Т, завършва на ЦИ. Ало? Ало? Да. Ало, Хубен? Хубен викам. Няма Хубен. Ми къде? Къде? Върви на майната си, къде? А кога ще се върне, бе, Леличко? Чичко? Бе, колеги, затворете му, бе! Затворете му, бе! Какво е това нещо, бе? Що да ми затварят, бе? Уважаеми зрители, познайте думата започваща с Т и завършваща на ЦИ, висят, клатят се и... Ало! Да. В думата има ли Ш? Няма Ш! Защото вчера в едни транаци си издрах целите... Не, спрете, тихо! Бе, какво е това, бе? Какво се позволявате, бе? Не е това! Благодаря за обаждането, но думата не е транаци, нито другите там издраните две, които... Ало, да. Ало, думата е за качалка. Не е за качалка. От качалка такава. Думата е Т-Ци. Хайде, де! Ало, Да. това са Тони и Венци, дето се мутат у мазето, пушат, чупат, фърлат, изяждат компотите, унанират, перкендета... Тихо, бе! Абе, какво е? Не, бе, спрете ги, бе! Какво е това, бе? Аз ще се побъркам, бе! Ще се побъркам, бе, хора! Бе, какво е това, бе? Бе, защо сега? Ало! Хубен, върна ли се от майната си? Не, Хубен не се е върнал от майната си, върви го намери следващия! Ало! Да! Тапаци! Как казахте? Тапаци! Браво, вие познахте думата. Думата е тапаци. Точно така. Браво, тапаци. Но, щом ще ме обиждате, няма да ви дам наградата. Въпреки, че ако много ви трябва преса за коса, идете да си я купите от... Не са посочени име и адрес.